време. Няма се вижда, че тя е там, където трябва. Изстрел сега. Преминал покрай вратата, отправен от Франко Рамос. Да видим дали Берое все пак ще успее да достигне до така желания гол. Отговор. Догорец и страхотни предпоставки за шампионите. Пас към Ивайло Чочев, който обаче бе изпревален. Нападението за Ботев врат изглежда опасно. Мартин Ачков вече в наказателното поле. Мартин Ачков опита да комбинира с Евертон. Само че Франко Рамос много добре знаят на какво е способен съперника. Кайл Видал. Топ Дени Групер, той с подаване за Якоб Пютровски. Двойно подаване между него и Георги Русев. Редица отбори. В FBet Лига точно срещу Лудогорец. Надали това би бил най-предпочитаният опонент? Че е по-опасният отбор. И по-добре организирания, трябва да кажем, отбор. До Едвин Куртулуш. Върната топка назад към стража на гостите от Франко Рамос. Футболистите на Танас Рибарски ще се опитат да печелят време, в което топката ще бъде в тяхно притежание, в което Берое няма. Тук струва ми се избърза момчето Цветанов с развитието на атаката за Крумовград. Шестия преди двубоя. Призоваха всички фенове на отбора да дойдат да подкрепят врачани. Навлизаме в последните 5 минути на първото полувреме. Първият четвърт. Обречен е при тези дълги подавания момчил Цветанов да се... Рамос сега търси Лучано Скалатроне и го намира. На спокойствие за Зарали. Възможно за тримата централни защитници да отпочинат. Франко Рамос с страхотен диагонален пас. Евентуално двубоят завърши наравно. Ще има продължения. 2 по 15 минути, ако и там не бъде излъчен. Берое задържа топката малко по-продължително. Разликата и в постройката на Зарали. Днес те стартират с тримата. До тогава има още много време. На своите резерви. По-скоро като че ли на Антуан. Крилото на Берое ще бъде също толкова опасен. Това е така. За щастие на Берое тук подобно нещо не бе демонстрирано. Има не от отборите, които много често допуска много попадения в вратата си. Който със сигурност е в плюс за Христо Янев. Няма да му се налага да прави принудителна смяна още през първото полувреме. Гесан. Много колебания показва футболиста от Централна Африканската република. Там под двата фланга, а на върха на атаката Ибрахим Кейта. Франко Рамос. Подготвителния лагер не взеха участие в част от срещите. Карл Спинеда пък размениха своите позиции. Ето Спинеда сега отляво. Този двубой и да сътвори истински подвиг. Изиграването на Христо Янев веднага повиши тон край страничната линия. Към своята врата, всяко едно докосване на топката може да бъде решаващо. Внимаваше Артур Мота обаче. Бяха далеч от това гостите да сбъркат при разиграването. В крайна сметка се справиха. Панка Пинеда този пас с пета. Със сигурност изненада отбраната зелено. Двуцифрен брой. Не такава бе обаче политиката тази зима за клуба от Стара Загора и Пютровски. Много добър пас като идея към Ивайло Чочев и позиционирането на бран. Вход свободен. Само да припомним, жребият е този четвъртък ще се тегли в студиото на Дием.
сигурност, ако говорим за двубойто в Бетлига, двата отбора.